Здравейте с въпроси, които сте ни изпратили на електронната поща. Може ли Серхио Перес да се бори за място в топ-3 в шампионата? Пита Калоян Стойков, доколкото виждам. Категорично може да се бори за третата позиция в шампионата Серхио Перес. Той демонстрира изключителен напредък в работата си с Red Bull. Самия успех, който постигна в Азербайджан, сам по себе си говори за това, че в особено състезателна дистанция той има изключително добро темпо. Мисля си, че при положение, че приемаме Макс и Хамилтън за абсолютни фаворити за спечелване на шампионата, Ботас е категорично извън форма. Психологически, според мен, е в много тежко състояние. Ферари, пилотите на Ферари, пилотите на Макларан просто не разполагат със същата техника, за да могат да бъдат в тази битка. И за мен е абсолютно резонно да се очаква, че Серхио Перес ще бъде на трета позиция в крайното класиране на шампионата. Да, окей, събират точки останалите, Пьер Гасли, Ландо и така нататък, но крайна сметка той разполага с един наистина прекрасен автомобил и свиква се повече с него. Сега постепенно трябва да натрупа опит в престането в една обиколка, в изгличането на температурата от гумите много по-бързо и нещата ще се получат много добре. Това ще помогне и на Макс, и на отбора на Red Bull, така че така бих затворил въпроса. Да, категорично Серхио се очертава като потенциален претендент, нека така да го кажем, за третата позиция в първенството. Разбира се, ако всичко върви по начина, по който наблюдаваме до момента. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.